Кои са най-здравословните храни с високо съдържание на мазнини? И двете, мононенаситени и полиненаситени мазнини, включително омега-3 и омега-6 мастни киселини, са здравословни мазнини. Те могат да подпомогнат хормоналната функция, памета и усвояването на определени хранителни вещества. Включването на здравословни мазнини в храната също създава усещане за ситост, забавя храносмилането на въглехидратите и добавя вкус към храната. Ето някои от тях. Първо, това са мазните риби. Мазната риба съдържа големи количества ненаситени и омега-3 мастни киселини, които играят важна роля за здравето на сърцето и мозъка. Второ, това са семената от чия. Въпреки че са малки по размер, семената от чия са богати на няколко хранителни вещества. 30 грама порция семена от чия съдържа 8,5 грама мазнини, голяма част от които са омега-3 мастни киселини. Семената от чия всъщност са едни от най-добрите растителни източници на омега-3. Трета храна, това е черния шоколад. 100 грама от 70-85% черен шоколад осигурява 4,6 грама мазнини, както и други хранителни вещества, като калий и калций. Това количество черен шоколад също съдържа 228 мг магнезий. Черният шоколад също съдържа флавоноидни антиоксиданти, които могат да имат когнитивни и сърдечно-съдови ползи. Въпреки това, 25 грама от това съдържание на мазнини са наситени мазнини. Важното е да се наслаждавате на тази храна умерено. Четвърто, това са яйцата. Яйцата са популярен източник на протеини. Едно твърде сварено яйце от 50 грама може да се похвали с 5,3 грама мазнини, 1,6 от които са наситени и само 78 калории. Яйчният жълтък съдържа витамин D и холин, витамин B, който поддържа функцията на черния дроб, мозъка, нервите и мускулите. Жълтъка съдържа и други фитонутриенти, включително лутеин. Ета храна, това е авокадото. 100 грама авокадо съдържа приблизително 14,7 грама мазнини и 160 калории. Той е с високо съдържание на мононенаситена мастна киселина, наречена олеинова киселина. Авокадото също е с високо съдържание на калий, фибри и съдържа лутеин, който е необходим за здравето на очите. На шесто място се нарежда лененото семе. То осигурява едновременно омега-3 мастни киселини и здравословна доза фибри. Помага за понижаване на холестерола, предотвратяване на високото кръвно налягане и регулиране на сърдечния ритъм. На седмо място това са ядките. Те имат много ползи. Богати са на здравословни мазнини, протеини, фибри, витамини, минерали, антиоксиданти и фитостероли, които могат да помогнат за предотвратяване на сърдечно-съдови заболявания и диабет тип 2. Най-добре е да ядете различни несолени ядки, за да извлечете ползите, тъй като всеки вид ядки има малко по-различен хранителен профил. Не пропускайте маслините и зехтина, които са основна част от средиземноморската диета. Маслините осигуряват около 10,9 грама мазнини на 100 грама, главно мононенаситени. Зехтинът също е пълен с мононенаситени мазнини, които са полезни за здравето на сърцето. Зехтина също така съдържа витамин Е, витамин К и мощни антиоксиданти. Средно една супена лъжица зехтин съдържа 124 калории и 14 грама мазнини. Изследванията показват, че консумацията на зехтин и замяна на маргарин, масло, майонеза и млечни мазнини с еквивалентно количество зехтин е свързано с по-нисък риск от сърдечни заболявания и общо сърдечно-съдово заболяване.